почна да махам, свалих каската. Викам, ей, момчета, елате, помагайте, викам, ще изгори колата. Пък те пинали, викат, абе, остави колата, бе, ела тук при нас, ще ти отворим една бира, бе, на стопака спра. И от колата се изсипват една камара, треволяци, храсталаци и още толкова остават по решетки, по фарове. Когато мога да отделя някой лев да заредя колата, бях винаги в всяка вечер в гората. Здравейте, приятели на Racing Talk Podcast. Вие сте с поредният епизод. Преди да започнем, бих искал да ви помоля да се абонирате за канала ни в YouTube. Също така може да ни откриете в социалните мрежи, в Facebook, в Instagram, а може да свалите и аудио епизода от Spotify. Днес на гости ми е, мога да кажа, един от най-бързите български рали пилоти. Независимо с какъв автомобил се е състезавал, дали с Жигули, с Лада, Опел, Ситроен, Митсубиши или Субаро, той винаги се е борил за първите места, винаги е давал максимума от себе си и много често е изненадвал предварително сочените за фаворити екипажи. Преди няколко години видях негов пост, в който той разказваше много, по много увлекателен начин как се е докоснал за първи път с автомобилния спорт и това ме мотивира да го поканя за днешен гост. С огромно удоволствие бих искал да ви представя госта в четвъртият епизод на Racing Talk Podcast, Данчо Данчев, Данчони. Данчо, здравей, благодаря ти, че прие моята покана и дойде до Варна. Както анонсирах в първи в уводните си думи, видях твоя пост, в който разказваш за това как си се докоснал до автомобилните спортове, до едни от легендите на българския автомобилен спорт. Нека да започнем от там, наистина, кои бяха първите ти стъпки, първите ти впечатления от този спорт и кое те мотивира да започнеш да се занимаваш с него? Аз първо искам да ти благодаря за поканата да участвам в това твое предаване. Също искам и да те поздравя за това, което правиш. Мога смело да кажа, че ти в момента пишеш историята на българския автомобилен спорт през очите на гостите, които каниш. Наистина това са неща, които няма къде да бъдат чути. Единствено, нали, се разказват в много тесен кръг между приятели. Но така чрез твоите предавания, тези истории, незабравими истории от миналото и настоящето на спорта ще бъдат разгласени и много хора ще могат да се докоснат до тях и сигурен съм, че абсолютно всички, които гледат предаването, просто не усещат как мина това време. Радвам се, че така, това беше и целта, когато започвах да разкажем тези истории, защото има страшно много хора, които са били част от спорта, не само състезатели, навигатори, пилоти, но и хора, които са журналисти, фенове, ако щеш, и механици за това. Всеки си има някакви истории, всеки е попадал в ситуации, нали, много интересни, много, които наистина трябва да се разкажат и благодарение на твоите предавания, предполагам, ще стигна до много голям кръг хора. Да, това е идеята. Нека да започнем с това. Кажи ми, кои бяха първите ти впечатления от този спорт? Ти си от един много автомобилен град, който има страхотни традиции в ралицата. Как за първи път се озова в, как да кажа, така, около спортните коли? Ами страстта към този спорт, любовта, не помня точно от кога е, може би с самото ми раждане, не знам. Ще отида малко напред, значи 2004 година, когато създадохме автомобилния клуб Шумен Аутоспорт, негов председател беше един от служител на Фикусота, Йордан Калчев се казваше. Се казва, който мисля, че с реклама нещо се занимава там в фирмата, който беше председател на отбора и трябваше да направи презентация, нали, за мен, за целия отбор.
с която, нали, която да се представя пред спонсорите за набиране на средства за участие. И тази презентация започваше така. Нали, Данчо Данчев, роден през едис коя година, на едис коя дата, роден за да бъде. И там се изброява. 98 година шампион в клас А5, 2000 година шампион в клас А6. Просто ми направи впечатление това. Наистина човек се ражда, за да бъде някакъв. Просто трябва да откриеш това, за което си роден, и да можеш да го развиеш и да работиш в нея посока. Аз явно съм бил роден да бъда състезател, да се състезавам. Имайки предвид, нали, лекотата, с която се сработвам с автомобилите и въобще нещата как се случиха при мене, но това по-късно ще го разкажем. Значи бях някъде около може би 10, 11, 12 годишен. Знаех къде се намира гаража на Валери Великов, но много исках да отида там да се запозная с тях. И един ден, викам, няма на къде вече, срам не срам, страх не страх, отивам. Аз съм си такъв срамежлив доста принцип. И имах едно колело балканче синьо, качих се на него. Аз живея в единия край на града, гаража на Валери беше в другия край на града. И с колелото през целия град бях си намислил някакъв маршрут, нали, откъде да минат. И това нещо, което направих тогава, значи сега е абсолютно нормално, но тогава по това време да прекусиш целия град с колело на тия години не беше нещо нормално. И мислех си, че като се върна, ако разберат нашите, ще ям бой, но каквото и такова, трябва да отида. Риска се заслужава. Риска се заслужава, да. Много пъти съм минал покрай това на самия сервис и на един булевард главен в града. И много пъти съм минал там с баща ми с колата и съм виждал във двора състезателните коли. И от него знам, нали, че там е гаража на Валери Великов. И така с колелото пристраших се, отидох. Сещам се, че беше една събота. След обед някъде. Вратите отворени, влезнах с колелото в двора. Подпря го на оградата, гледам състезателните коли в двора, сърцето ми взе да тупти здраво. И минавайки покрай колите, в дясно видях така с периферното зрение отворени врати, нали, на самия сервис. Обаче не смея да погледна натам, защото като погледна, ако някой ме види, може да, да каже какво правиш тук, да ме изгонят. И си бях намислил, нали, предварително всичко. Плана си беше съставен от доста време. Бях си намислил, нали, ако ме питат какво правиш там, какво да кажа. Но не ме попитаха, така почнах да се въртя покрай колите. Сещам се за едно синьо жигули имаше, то беше на подемника вътре, а отвънка беше, имаше едно черно жигули, пишеше Д. Георгиев на калника, Димитър Георгиев. Имаше един Форд, сервизен Форд Транзит, едно комби, жигули комби и още някаква кола. Взех да се въртя покрай тях, да надничам вътре какво е, що е. Така огледах и няма на къде, викам, трябва да погледна към гаража. Погледнах и вътре на един подемник качена една състезателна, жигулито на Валери, едно сино такова с сини черни раздувки. И отдолу си работеха един така доста висок мъж. Работеше си нещо, погледна, ма нищо не каза. После след около час някъде се появи една лада петица червена, от нея слезнаха двама. Единият този, който слезна отляво, беше така по-нишичък, по-пълничък. Другия беше висок с очила. После вследствие разбрах, нали, че това е Валерия, до него е бил за там. И така почнах да ходя. Следващия ден беше неделя. Викам, сега ще отида да му да отворя на вратата, поне на спокойствие да си гледам. Цял ден ще си разглеждам колите в двора, нали, няма да ме закача никой. На следващия ден отивам и так му почнах, нямаше никой. Влезнах си в двора, почнах да разглеждам, обаче се появиха след около час някъде същия този високи мъж, който им е механик, нали,
Светослав Славчев, Пушека му викаха, защото е дълъг. И появиха се и Златан, появиха се и Валю и се оказа, че неделният ден за тях не е почивен, а си е нормален работен ден. И така почнах да ходя винаги, когато имах възможност. Събота, неделя, баща ми разбра по едно време, даже единия път, когато бях при тях, гледам го идва. Викам, леле, сега тук ще ме фане за ухото, ще ми се скара пред хората. Обаче дойде, погледна ме, влезна в сервиза, поздрави ги, вика, така и така съм бащата на това момче. Искам да знам, нали, пречи ли ви, ако нещо създава проблеми, ако нещо не ви е приятно, нали, да присъства, да му кажа, нали, да не идва повече. Не, няма такова нещо, нали, той си ни помага. Даже не можах да повярвам, чао, и си тръгна и ме остави там. Така явно е усетил, нали, любовта към спорта, която има в мене, а нито той, нито някакви родители, нито някакви близки, нали, покрай мене, няма които да имат някаква допирна точка с този спорт, нещо да се занимават или да са запалени. Просто наистина не знам откъде е това при мене. И така, почна да си ходя. 85-та година се появи, купиха Нисана от Радослав Петков. Още с купуването се почна едни яки тренировки. Почти всяка вечер аз ги чувам как се разбират, обаче няма кой да ме пусне да отида вечерта с тях. Значи те се събираха, има едно заведение Орбита, което е малко след старта на Шуменската отсечка в дясно. Сега, което е хотел. Орбита, той пак си е Орбита, хотел точно до зоологическата градина. Ага. Точно старта, дългата права, и в дясно има една пресечка, преди да почне да се качва. Да, сещам се. И събираха се там някъде около 10-11 часа, до тогава, нали, си бяха в сервиза, си работят, събират се там и просто изчакваха да се приберат хората, да затворят заведенията в района, нали, да се освободи трасето, да няма движение, и се почваха тренировките. И нашата къща е на... Той е нашия град, малко е така разположен. Има висока част, ниска част. Нашата къща беше на едно от най-високите места, последният ред къщи. И като излезеш на терасата и целият град се вижда като на длан. И когато знам, че ще ходят да карат, някъде около 12 часа не ме свърта, не мога да заспа в никакъв случай, излизам на терасата и то като погледнеш надясно, се вижда, нали, Балкана, и започвам и ги чувам. Нали, то пълна тишина и се чува колата, нали, на старта като тръгне. В един момент се виждат, то когато е есен или пролет, няма такава озеленяване, виждат се фаровете, нали, като мине завоя първия на Боровец, който, и се виждат фаровете. След това се скрива за момент и вече като се появи на телевизионната кула, също виждам фаровете, и след Байдончовия завой, където му викат, нали, има два еса. Към финала вече започвам да виждам колата, но това нещо се чува много добре. И така съм седял до 2.30 до 3 часа, само да слушам. Просто не мога да се легна. Такова напрежение, такова вълнение беше в мене. Чувал съм, че Валери Великов е един от така най-работливите, ако мога така да се изразя, състезатели. Човек, който постоянно тренира, постоянно работят по колата. Даже не знам кой ми разказа историята, че са имали примерно 7, 8, 9 двигателя на една от ладите. Мисля, ходили са постоянно, са сменяли, са качвали, са пробвали. Има ли нещо такова? Така разкажи беше, малко повече за него. Така всъщност беше наистина много, много, както казах, неделята за тях беше нормален работен ден. Също празници, такива работи няма. Даже от Златан съм чувал, че в новогодишната нощ се прибират примерно около 8 часа да посрещнат нощта с семействата и след това излизат, ако има снякато на времето, сняк бол, и си почват тренировките. Не се спираше. Наистина имаше си един стругар при тях, Бай Митю, вътре в гаража, в помещението, един струк, постоянно се правиха някакви детайли, работи.
постоянно нещо се внедряваше, хореше се на 5 км, имаха си там отбелязано разстояние, точно километър, при което си замерваха колата, хорят, замерват, връщат се, ако нещо не е наред, свалят долу, разглабят, правят, след ден-два пак и постоянно това. А карането не се спираше, карането беше почти ежедневие. Значи при него се наблягаше основно на карането, на тренировките. Докато при Валери Касалов, значи аз докато бях там, се докоснах първите ми запознанства с някои от големите пилоти беше именно в този гараж на Валери. Там се появи Валери Касалов. Сещам се, с едно жигули беше 0222. Беше топло времето, по един потник с сини къси гащета, слиза от колата и те имаха някаква закачка с Валю Великов, нали, като се появи Касабов и веднага скачат и като има разглобен мотор нещо, се хвърлят разни парцали, че да не се открие някоя тайна. Да не види някоя тайна, нали. Но по принцип не беше такъв човек, Валери. Винаги когато някой го е попитал, но той беше с голямо сърце, нищо нямаше скрито покрито при него. Даже в двора му съм виждал и колата на Волко Стайков, бащата на Пламен Стайков, едно жигули, също някакъв тъмносиньо ли беше, черно ли беше, което се е подготвило там в Шумен от Валери. Виждал съм и други коли. Няма забравя никога и първата ми среща с Георги Петров. Такова вълнение беше тогава. Значи една зима беше, сняг голям и бяхме вътре в сервиза и се отваря вратата и влиза Георги Петров. Нали, аз го познавам от снимки тогава, чувал съм за него. Влизна, здравейте, здравейте, там почнаха да си приказват, седна на това, на един стол и Валери се загледат и в обувките му, те целите мокри. И ма извика мене, вика, Данчо, я зими на Чичо си Гошо обувките и ги сложи там до един калорифер, да имаше да се стоплят. Взе ги, сложи ги, после нямах търпение да се прибера в къщи и да се, нали, преди да се прибера, се срещна с мои приятели, да им разкажа как съм взел на Георги Петров обувките и съм ги, как съм се докоснал до него въобще, до неговите обувки. Просто за мен това бяха някакви като холивудски звезди. И така, после трябваше да отида в Толбухин беше тогава да уча. Аз по принцип съм завършил ветеринарна медицина и съм лекар ветеринарен, но нямам един час работа като такъв. Просто друго ми е влечението. Не, че не обичам животните, не, че не съм завършил със желание, но просто факъла ми е нещо друго. И когато отидох там, сещам се, че почнах да ходя по състезания. Нали, нашите в Шумен, аз съм там. Беше ми по-лесно, нали, да избягам. Не винаги се прибирам събота, неделя. Някой път си оставам там. И когато имаш състезания някъде, примерно на Албена, съм фащал автобус, съм хорил. Най-лудото ми преживяване беше на, сещам коя година, 89-та или 8-та ли беше, като отидах да гледам рали Елпрум Троян. Въобще не знаех къде отивам. Отидох на гарата, питах за разписание на влаковите, как мога да стигна. Те взеха да ми обясняват как трябва да отида до Павликен или беше Левски или беше къде. Беше там, трябва да слезна, да се прехвърля на друг влак. Той някъде беше, ставаше, трябва да стане към 2.30-3 през нощта. Някакви такива луди изпълнения. Сутринта към 8.30 бях в Троян, слизам от автогарата, от ЖП гарата, не знам на къде да тръгна. Тръгнах по една улица, тя пък ме заведе до хотела, централния хотел на града, където беше състезанието, обаче те бяха тръгнали. Тя първата отсечка беше, не знам, към 8.30 или 9 часа ли беше, бяха тръгнали. И аз сидя пред хотела и се чудя какво да прави, на къде да хвана. И питах, знам първата отсечка, че се казваше Патрешко.
И попитах там един човек къде се намира село Патрешко и той ми вика, сега тук тръгваш по този път, само направо, през един жп прелез, добре, тръгнах аз по пътя, изях да махам на стоп и спира една шкоричка там, един баща с момчето си. На къде си, момче? Викам, до Патрешко, айде ние отиваме там, а той има рали, да знаеш, не мога да се влезе. Викам, точно за ралито отивам. И така с тях до отсечката, там гледах и там вече се прибрах, намерих от чумен хора. И така, това беше до... Нали, след като завърших, после в казармата, година и половина, и вече след като се уволних, 92-а година, започнах при Златан. Той тогава имаше едно барче. Беше се решил да пробва в този бизнес. Бях там при него в барчето. Барма, сервитор, всичко. И те идваха с Валери Касабов. Валери Великов го нямаше вече. Това става 92-а година. И идваха с Валери Касалов и той Валери Касалов си, аре бе, Илиев, дай ми го дънчване при мене, дай ми го при мене. И така няколко дена, 5-6 дена, седмица, две и накрая Златан Кандиса и отидах при Валери Касалов. При Валери Касалов работех на една бензиностанция. Той имаше една от първите частни бензиностанции в Дядово. Но па хорих, взимаше ме по състезанията с него. Той тренираше много, значи основно говорим за планинските състезания, той тренираше много, той като отиде в събота или неделя, точно седмица преди състезанието, това е всеки ден тренировки. И той беше малко странен такъв, примерно качва се да тренира аз бях задължително с него или някой друг, качва се с колата да тренира по отсечката, стига финала, спира, прехвърля се от дясната страна, другия човек от ляво, опъва се седалката и или се затваря очите, или някъде другаде гледа, да не се бърка. Да, надолу, когато слиза колата към старта, друг я кара, той още не гледа, да не се бърка и кара само нагоре. Така беше ми, нали, много приятно това, че съм и до него, и вътре в колата, и въобще в отбора. И така, и там се стигна, значи 93-та година, мисля, че беше в началото, как се стигна до първия ми състезателен автомобил. Значи аз бях пошторял вече, имах си книжка, карах си, но търсех начин, нали, как да се здобия с някаква кола, какво да направя, просто исках да се състезавам, много исках. И Валери имаше едно Жигули, то Жигулито беше на един от Преслав, един Косо Преславски му, така го знам от едно време. Имаше на КТА Мадара филиал в град Преслав, за ЗАН се казваше, за завод за автомобилни настройки. Към него имаше един състезател. Жигулито беше много хубаво металексово, истински металекс, нали, от тия, където в Чехия са ги правили на времето. И беше го дал на един учумен да се състезава. Сега не знам как му го е дал, той не е човек, който лесно дава, но он е беше много несериозен, ходеше там на едно-две състезания, с Жигулито си ходеше по море с жена си, въобще... И Валери един ден ме пита, искаш ли да ти дам Жигулито? И аз те го гледам сега в първи момент и не мога да зацепя какво иска да ми каже, за кое Жигули говорим, викам, за кое Жигули бе... Той вика, е табака го кара, вика, знаеш много добре за кое. Викам, искам да. Ма ще състезаваш? Викам, да, състезавам. Добре. И каза на жена си, запази там до вечера една маса в тогава на свежа на брат му механата, беше много популярна механа БАВ. Запази една маса, ние често ходихме там с него. Запази една маса, вечерта седнахме на масата, извади един лист, каза на жена си, дай тук един лист, един химикал, да направим един договор сега за колата. И почна да пише данчето, как са ти имената, казвам, аз трети имена, всичко. с навигатор, кой ще ти навигатор? Към не знам, аз просто бях в такава ситуация, нали, че кой ти мисли за навигатор, аз абсолютно не подготвен. Сестра нещо, брат, имаш ли? Викам сестра, как се казва сестра ти? Казвам имената на сестра ми.
И пише той екипаж Данчо Данчев, Светла Данчева. Нали се предоставя автомобил, наери си коя дата. При него всичко беше така, трябваше да си е... Написано черно на бяло. Да, имаше си тертип, много си всичко се спазваше. И така, на един лист получих кола. Първо на лист. И викам, къде е колата? А, не знам, викал Бориса, но не, вика, питай го къде е, отива я взима и кажи, че аз съм ти казал да я вземеш. На другия ден го намирам. Въпросният човек, къде е колата? Той е залязал пред градската поликлиника на паркинга. И така отидах и оттам си взех първата състезателна кола. Това е Жигулито, нали, с което почнах да се състезавам. Първо на рали крос имам някакви спомени. Първо, или? Да. Значи, първото ми състезание с него беше 93-та година. Лятото ли беше, тесента ли беше, не знам. Имаше едно... Един бизнесмен имаше в Шумен, много запален такъв по състезанията и беше направил едно състезание на мотопистата в Шумен. Mm-hmm. На дъртраковата писта. Да. Може да си чула за него. С голям награден фонд, нали, първа награда имаше Лада Самара и отделно имаше една Лада, която се даваше чрез жреби на някой от публиката, нали, който си беше, имаше там билети с номера, купуваш си билетче, нали, да, входен билет и може се да разиграваш томпова, да. И там и беше първото състезание на тая дъртракова писта. Естествено, нямах никакви гуми, не знаех с какви гуми трябва да се кара. Взех да питам то Соня и ми казаха, че най-добрия вариант е зимна видинка, Грайферна. И намерих там, мисля, че баща ми имаше две такива на Москвича, свали ги, сложи ги от заря, отпреди някакви други видинки. Въобще не знаех къде се намирам и така стартирам на то състезание. То беше на принципа на елиминацията. Единият стартира от едната страна, другият от другата. И се въртят така. И който е първи, остава, който, нали, отпадне, повече не кара. Другия кара с някой друг и така. Докато се елиминират и... Български рейс в Champions. Да, докъде стигнах там, не се сещам, нали, колко кръга, но не беше от първия път да отпадна. Направих там 2-3 кръга с някого. И ме елиминираха, естествено, в един момент и след като приключи моето участие там, зная ги там нашите приятели къде са групичката, отивам при тях, сядам на пейката и мъжи там до мен един, седнах до точно един, имаше един на Пепо Здравков Стефанов. Той беше, нали, от едно време състезател, доста добър беше, участваше с личната си кола, една Лада с жълти. Тогава имаше една-две такива лични автомобили, всичко друго бяха държавни, но просто като състезател беше доста добър и сядам до него и го питам, викам, кажи къде сбърках, къде бъркам? И той ми вика, къде бъркаш ли? Ти не знаеш, вика, въобще къде се намираш. И аз тъй в първи момент и до него имаше един, той беше кумчия момчил, той вече не е между живите. Той ми вика, Пепо, дей така да говориш на момчето, вземи му, кажи някои работи, като по-голям, като човек, който разбира, дей така да говориш, да го отрязваш, вземи му, покажи някои неща. И така, после... Почнах, нали, той, което съм видял като малък при Валери, нали, тия тренировки ежедневни, почти всяка вечер. Викам си, нали, само това е начина. И почнах, когато имах, тогава нямаше много финансова възможност, но когато мога да отделя някой лев да заредя колата, бях винаги във всяка вечер в гората. И наистина в началото, сещам се, първия път, когато излязах да я карам тази кола вечерта, бях такъв един много надъхан, много пренавид. И си мислех, нали, че като имаш истинска кола вече състезателна и даваш газ и това е. И дай мера, като имаш и се получат нещата. И давам газ аз. И още на първия завой на Боровец. Заявам наляво, нали, слагам си на второ, заявам и давам газ, обаче колата, нали, тръгна и щях да падна обратно в вътрешната страна на завоя, щях да падна на паркинга, където е. Аз мисля, че това се е случило, ама някой друг път ще го разкажем на състезание.
Може, не се сещам, но аз щях да падна оттам. И спрях и викам, а, това не е възможно. Към не може да бъде хубава кола, нали, с ролбар. Такова си мисля, че колата като е състезателна с ролбар, с, нали, с някакво там укачване, даже не знаех, с някакви билштайни, не знаех с какво е. Мислех си, нали, че стои както трябва, нали, и като само караш и това е. Забор, да, и караш, нали, кво си чул, кво си видял и ще се получат нещата. Да, ама въобще не беше така. И се почна обратно на старта, ари сега по-полекичка, цялата отсечка. Едно, че се усещах, че целият трепер от вълнение. Ари по-полекичка цялата отсечка, ари втори път, трети път, ари постепенно, нали, да се засилват нещата. Тя после, нали, ми стана ясно, че няма и достатъчно. Тя с два фара нормални, няма и хубаво осветление, нали, кой къде наляво, надясно, кой къде свети. Но почнах и така да си работя по-малко върху колата и успях да накарам Пепо, въпросния Пепо, една вечер да се качи при мене. Качи се при мене, видя там горе-долу как са нещата. Вика, сега ти седни отдясно и гледай. И така, гледах, после седнах от, на шофьорското място, той е отдясно. Давай сега нагоре. Тук така, до тогава за траектории, за такива работи въобще не бях чувал. Аз не знаех, нали, къде да стоя, той вика, ти какво правиш, така не стават нещата. И почна, аз карам, той ми казва, сега тук отваряш, тук влизаш, отваряш веднага. Въобще казваше ми какво да правя, не дръж волана така, не го дърпай, бутай го с ръцете. И той беше една вечер, ама доста вече, викам 2-3 часа, викам Пепо, не издържам вече. Може ли да спрем? Не може да спрем, продължаваме. И така вече в един момент, викам, не мога, спирам, нямам ръце, не останах без ръце. Вика, да не си мислиш, че е тъй лесно. И така, втора вечер, трета вечер. И се почна почти всяка вечер тренировки до 2-3 на другия ден. В той Златан вече имаше сервиз, този Пепо, работеха заедно с Пепо. И през деня там при тях, къде им помагам по колата, къде като имам възможност, карвам си моята си, казват ми какво да правя, си правя си, чувъркам по нея. И 93-та година първото ми рали беше Стари столици. Там участва като форлайфер. Нали, казаха ми какво трябва да направя, нали, за да участвам. И така участвах. Точно тогава обаче се случи един много лош инцидент с двама пилоти на Пламен Манев, Стилиан Стафунски, които загинаха. На Ладжа Манастир. Не, ти говориш за Стари столици, извинявай, да. Защото мисля, че същата година на Обена стана пак такъв инцидент възможно с едно Нисан Сони. Да, не съм сигурен, възможно и да е същата, но да. Аз започнах от Стари столици. И понеже, нали, аз вървя отпреди, кога стигнахме до Върбица и стана ясно, че прекратяват състезанието. А Върбица тогава едва ме скарах, значи Върбица се караше додолу целия Върбица. 22 км. 22 км. То не е макадам като запечатка, доколкото знаме било тогава. Да, или асфалт, дупки, появява се асфалт, изчезва, камъни някакви, беше нещо ужасно. Едно, че аз за първи път минавам, нали, нямах възможност да мина, да правя запис. Кой ти беше навигатор тогава? Значи първият ми навигатор беше Румен Радев, се казваше, казва, в казармата се запознахме с него, той беше шофьор на командира. И аз много му завиждах тогава, защото той си караше, возеше командира с една джипка, по цял ден си караше, мене така ми се караше, обаче, нали, съм завършил ветеринарна медицина и казармата направиха кучкар веднага, да се занимавам с 5-6 кучета. И така с него, нали, завързахме контакти приятелски и след казармата, така като стана ясно, че ще имам състезателна кола вече, и, нали, говорих с него, няма проблем. И така с него започнахме, но следващата година той мисля, че се ожени тогава и жена му нещо взе да се цупи, че ще ходи по състезание и към ясно трябва да търсим друг.
И така започна. После 94-та покарах. Първото ми планинско беше на Узана. На Узана там беше ми дал Валери Жигулито с едни барунки. Барунки, някакви интермеди или беше. Колкото взимах колата, беше с тия барунки. И аз веднага ги свалих и ги прибрах, викам, той ще са за някои състезания, спортни гуми. Голямо така. Голямо състезание, да. Ще ги вардеме за там, спортни гуми. И до тогава съм карал от такова, обирам хоря по вулканизаторите тия кадеца, втора употреба гуми, нали? Тогава беше много така популярно, втора употреба гуми, нали, се продаваха. И купувах от тях такива, що годе по-запазени, гледах да са поне две по две, две предни, нали, две задни да са еднакви. Купувах и карах с такива гуми. И отивам на Узана, викам сега тук ще сложа истинските гуми, спортните. Сложи ги, те още... Но те старите, не знам, 80-та, 81-та, 2-та някъде купувани, стари гуми, изгорели. И още на първа тренировка, на първото качване се изкривиха. Ама се изкривиха, направо като погледнеш гумата, беше така като осмица. И айде пак с... Добре, че бях си взел такива втора употреба нормални гуми, че с тях се изкарах. И сещам се даже третия марш, доста бяхме така близки времената с Вилхен Кънчев. Той тогава тъкмо се беше появил с една лада. Беше много интересно тогава, че всеки така млад пилот, не баш всеки ден, но там, които бяхме, нали, които се биехме, беше така воден от някой по-стар. И имаше и някаква битка и между тях, нали, чрез нас. Примерно Вилхен, беше Иван Тонев покрай него, при мене беше Златан, Петиот ученишки беше, при него Тихомир Златков, той, нали, още и караше, но доста така съвети на пъствия му даваше. И беше много интересно. Не можах да бия Вилхен, де сещам се, че малко не ми достигна, той стана трети, аз стана четвърти. И 94-та и после имаше българка планинско, викам ще отида и там да карам, там па много интересно се случи. За малко да ми излезе един прякор от един тук варненски състезател. Качвам се нагоре и те, нали, са и не такива обратни завои, ама кой да ми каже, нали, на тия, хем има наклон, хем и такива остри обратни завои по българка, кой да ми каже, нали, да сложа малко повече масло в двигател, нали, защото колата се накланя и маслото бяга. И в един момент почна да пресветва лампата на маслото, ама карам аз, нали, леко пресветва. По едно време взе да се задържа повече светлината. Накрая светна изцяло. И колата... На пълна газ, обаче ще кажеш, че някоя дърпа на заре. Почна по-малко да спира, обаче аз не връщам гъста додолу, викам ще стигна до финала. Лапешка работа, нали? То планинско да е рали, нали, нещо да гониш класиране, да го правиш, ама после доста критики отнесох и доста ми се караха. И вече малко преди финала почна да трака много, да пуши и в един момент гръмна като бомба нещо и от капака взе да иззапуша и пламък. Аз спирам в дясно, малко преди финала, спирам в дясно, слизам от колата, тя гори, оглеждам се, гледам така на около 50-60 метра една групичка хора и почна да махам, свалих каската и викам, ей момчета, ела ти помагайте, викам ще изгори колата. Пък те пинали и викат, абе остави колата, бе, ела тук при нас, ще ти отворим една бира, бе. И през този време, нали, някакъв маршал дойде по станция, всичко, нали, се обадиха да тръгне пожарна. Да, ама пожарната е един зил. Аз съм на финала вече, преди финала, пожарната на старта. Докато дойде, никакъв шанс. И почнах аз фракция покрай пътя, където има, фърлям на... Той се беше гръмнал мотора и маслото плиснало върху изпускателния колектор. И почнах, събирам с шепи, фърлям и в един момент успях да я загася. Пожарната дойде след 15 минути примерно. Тя вече само пушеше.
Чета и да там ми беше и първото отпадане, и първия мотор, който струших. И си закачих първата обица на ухото. Нали, какво, че като ти светне, нали, лампа на маслото, по-добре е добре да се спре, нали, защото да, щяхме да минем примерно с лагери, биелни, нещо с такова, с дреболийка. А сега то без това и пари мотор няма, да, и без това и пари няма, този мотор не ставаше нищо от него. Той така гръмна, че ни глава, ни блок, ни вал, нищо абсолютно. Ти беше пуснал една, пак една история във Фейсбук за един рали крос, мисля, че 94-та в Разград, когато да започва познанството ви с Сал и Кой, партньорството. Разкажи малко повече за тази случка. Ами, малко преди да разкажа за тази случка, ще разкажа за едно друго партньорство, което започна. Значи, може би, нали, говорихме, Валери Касалов на един лист ми даря колата. Обаче, мисля, че следващата година ли беше 94-95-та, се оказа, че тия коли KTM Madara продава инвентара. И трябваше да се купят. Нали? Той си купува неговите коли, но тази кола трябваше да се купи. Вика, и ми каза, нали, ако искаш тази кола, трябва да се плати. Сега не се сещам колко пари беше. Не беше нещо, някаква сериозна сума, но пари, които аз ги нямам. И бях много увесил нос, много ми беше паднала гарда, вървях като не знаех къде се намирам. И тогава някой ми каза, отиди при Пламен Манолов, той ще ти помогне. А Пламен Манолов, значи като говорихме там за хората, които съм видял за първи път, за първи път го видях в гаража на Валери. Той тогава по това време учеше в Москва, мисля, че беше в Съюза. Сега да не бъркам града, но учеше там за инженер, нещо беше свързано с автомобилите и беше там се свързал с някакви състезатели от Съюза. Много ценна информация, нали, даваше на Валери, нали, относно правенето на двигатели и въобще по техническата част. И си го спомням, сега с едно колело идваше, с тая една брадичка. Много ми приличаше на Валери тогава. Даже с началото си мислех, че му е брат, но се оказа, че не му е брат. И така отивам при Плавен Манолов и му казвам как стоят нещата. Така и така. Колко пари искат за колата, толкова пари, добре. Ела, утре ще ти ги дам, отиди я купи. Даря ми парите. Имаш ли пари за каране? Викам, нямам пари за каране. Добре. Идваш, почвам да ти давам, нали? Искам всеки ден тренировки. Да си тренираш и ще ми кажеш на кои състезания, нали, мислиш да ходиш. И Златан ще помага ли? Викам, как ще помага? Доведи го тук да говоря с него. Той му викаше Златанеско. Тогава доведи ми ка Златанеско да говоря с него. Отиваме на другия ден с Златан в офиса. Така и така, мисля да му помогна на Данчо. Ти ще помагаш ли с него и ще си? Да, разбира се, нали, там относно техническа част за двигатели, за кутии, за всичко. И така започна да ми помага Пламен Манолов. Пращаше ме, сещам се, в Троян при Светлю Дочков за части, там, което останало от ладата, те, защото тогава бяха в много близки отношения. Те и сега са. Сещам се в Троян, в Гришата, в Мазата, някакви вебери там, какво беше, хорих да взимам, въобще каквито контакти има, откъдето има. И тогава като гръмна мотора, той беше донесъл един от Съюза някаква разработка на двигател за лада, някъде изаше около 2000 кубика, нали, като го измериш, с сини бутала 86 мм, но блока беше излят за такива бутала, просто за спорт. Да. Двигател за спорт. Не е разтъргван от нормална кола с големи бутала, ами двигател за спорт. И ми го дари този двигател да го сложим. Сложихме го. Направихме с Вебери колата. Наистина просто стана съвсем коренно различна кола. И аз си хорех всяка вечер естествено да карам. Той си ми даваше пари.
купувах си нормални такива гуми от вулканизатори и една вечер ми вика, ще дойда до вечера с тебе, искам да видя как караш, като давам пари от сума ти време, вика, искам да видя какво се случва, напреднал ли си, докъде си, какво е, що е. И отиваме вечерта, да изчакахме да стане към 11 часа на Шуменската отсечка. И отиваме към старта и той вика, спри тук, спирам. Ела отдясно, аз ще карам колата, искам да мина един път с нея. А то е, значи, возил съм се много пъти при него, много кадърно кара, много, трябва да ти кажа, че много по-добре от много състезатели, които участват в състезание. И направихме една врътка на отсечката Шумен-Шумен, нали, който сега Валерий Вико се казва етапа, и спираме на финала. И той слиза, мълчи, нищо не казва. И аз слизам от дясно, отивам от ляво и съглася да се качвам да карам, като очаквах, че той ще мине от дясната страна. Нали? Зато и дойде да види как... Вика, аз закарай ме вкъщи, аз няма да таковам, да, няма да, смисъл да сядам при тебе. И аз го гледам тъй, към що? И той вика, с тая кола, що му успяваш да останеш на пътя? И гледам, нали, ходиш по състезание, що горе, нали, някакви резултати, не си последен, нали, но най-важното, че с тая кола, що му успяваш да оцелееш, си оцелял до сега и не си направил бела, значи можеш да караш, в тебе има хляб. И аз го гледам тъй, вика, ти как можеш да я караш тази кола? Викам, защо? И тя, вика, въобще не стои на пътя, той, вика, той не е състезателна кола. И на другия ден, и ми вика на Елати, на другия ден с Златан, в офиса да говорим. И говорихме доста, нали, да, в смисъл да ми обърна внимание, вика, на Златан, ти качвал ли се в тази кола да я караш? Той, вика, не. Или да се возиш? Вика, не. Ми зими се качи, вика, да и за коста въпрос. А пък аз винаги съм, после и други коли, като съм карал, винаги съм се настроивал според колата, нагаждал съм се някак си според колата. Каквото има, гледам да карам с това, да извлека максимума от това, което имам. Толкова си разбирам да ти кажа, нали, как трябва да стои една кола, какво е, що е, но той явно повече разбира от мене и като я покара, като видя за какво става. Просто вика, вземете и опрете тази кола, вика, няма смисъл. Продължаваме нататък, нали. И така си продължихме. И за въпросното състезание беше 94-та или 5-та година в Разград. Раликрос. Значи той, Пламен Манолов ме накара да карам раликрос, защото това е, нали, смесено макадам с асфалт, и като това е много голямо училище раликроса. Нали, трябва да се кара задължително. Вече там другите състезания, планинско, даже и писта съм пробвал един-два пъти. В Албена беше едната, другата в София. Но раликрос тогава карах редовно. Тогава сещам и Митко Илиев се появил за първи път с един голф. И на въпросното състезание вървиме, нали, въртиме се там. И в един момент той беше Стоян Колев с Сиерата, някаква друга кола, не мога да се мисля, че на Ланче имаше. Пред мен имаше 2-3 коли. И в един момент изпреварвам аз едната кола. Изпреварвам втората кола и вече съм на бронята от заря на Стоян Колев. И почва отвътре и ние такива мечти, нали, как минавам Стоян Колев, как ставам първи на той. С жигулито, да. И обаче по едно време излизат на трасето, нали, те хората всичките пляскат, махат, обаче взеха да махат и някакви флагове. И аз се усещам в един момент и тъкмо ще изпреварвам Стоян Колев и гледам, прозореца му отворен и Стоян Колев маха с лявата ръка от прозореца. И поглеждам наляво, гледам едни съди отчаяни опити да ме спрат с едни флагове, връщам веднага гъста, разбрах, че състезанието е свършило, ние сме финиширали, обаче аз така степен ми се кара, че не съм видял ни финал, ни нищо. Че после големи критики отнесах там от организатори, от такова, как може, те съди за коса, гледайте ги тия флагове, бела ще стане.
И там как става с Алвико връзката? С Алвико малко преди това състезание, аз вече трябваха ми някакви пари за гуми, доколкото се сещам. Не мога да сетя с Пламен Манолов тогава какво се беше, нещо имаше някакви затруднения или какво беше, и отивам при Бизона и му казвам така и така. Ставаше въпрос не за спортни гуми, за гуми, тия дет ги купувам от вулканизаторите, аз с такива гуми карах и бяха ми казали, нали, ако нямаш макадамови гуми, поне за някакви грайферни видинки да взема, и исках да си взема такива грайферни видинки за състезанието. И той ми помогна тогава, даде ми пари, отидах веднага, купих си. Не новия, естествено, втора употреба. И викам, ще му сложа аз един надпис на задното стъкло, без да знае. И те тогава, къде Бизона, къде Микеля му викахме, нали, покрай Мики Биазион, той му беше голям, той му е голям кумир. И написах на задното стъкло един голям надпис, Микеля. И те отиват на състезанието да гледат, на един скок беше, имаше един скок в Разград, и отиват на скока и се появявам аз на това, скачам, той първата обиколка не видял нищо, нали? И те, приятелите му, там деца с него бутат, видя ли купиш на задното стъкло? Не. И как да не си видял, как гледай сега дойде колата. И видял, и просто много приятно остана, много се изкефи. И след като мина състезанието, то беше някъде октомври, мисля, че беше самото състезание. И ме повика и почнахме, нали, да говорим за следващата година, за да правим някакви планове. Да, обаче аз исках вече да нещо, да, нещо по-друго. Нещо исках да участвам в рали не само като форлайфер, ами като в класирането някаква друга кола, да, и нещо там, петица, седмица. И тогава имам един кумшия момчил, той е много запален такъв, нали, както казах преди малко, той вече за съжаление не е между живите. Много често се събирахме в тях, те основната група там, Бизона, брат му, Багера, събирахме се в тях. И аз му споделих на момчил, викам така и така, не ми е удобно да кажа на Бизона сега нещо за кола. Можем ли да вземем, не можем ли, викам, имаше един състезател от Шумен, Андрей Горбанов, и той беше състезаващ се към титюневия комбинат, и имаше една кола там, неговата кола, знам, че е в много добро състояние, той нямаше нито катастрофи, някакви сериозни, нищо, колата правена с много средства, много хубава кола. И пък те фабриката вече почнаха нещо там, приватизации, работи, и тя колата си, знам, че се сиди там. И му казах на момчил за тая кола, и каза спокойно, и каза, ще уредя нещата, аз ще говоря с него. Ще направим едно суаре, както му викаме ни, в тях. Ще го покарим тук, ще хапнем, ще пинем, аз ще оправя работата. И тъй стана, събрахме се в тях. И той му каза, не трябваше да го убеждава много дълго. И така следващата година задействахме нещата. Току следващата година, то беше зимата, някъде сезона беше приключил. Да, следващата година, като мина зимата, задействахме нещата, успяхме да вземем тази кола в Алвико. Назначиха естествено на работа там, за да мога да съм по-близо да си работя по колата, и тъй. През деня работя, след 5 часа в едно помещение ми дадоха там, свободно имаше някакво там, ми заделиха. Прибрахме колата и след 5 часа, не само аз, ами всичките тези хора, които изредих преди малко, дето се събирахме, всичките след 5 часа бяха там. И се почваше сериозно работа по колата. До голо купе, на ново събиране, където има подсилване, боядисване. Тя тогава беше 20.05, нали, 1.3 с Ремък. Свежен Дончев много беше добър по правенето на такива мотори. Той не направи мотора. И успяхме, коя година беше, 97-ма мисля, че беше, да изкараме за планинското Валери Великов, което беше. То тогава се караше от Новосел.
изкарахме, тогава за първи път карахме. След това имаше един кръг в Сливен, Рали Динамо. Карахме там, обаче сещам се тогава на прегледа, като казах сега Рали Сливен, като се появих с тази кола на прегледа, тя беше А5 и бутаме я към там, къде трябва да се мини прегледа, и пред мен е Иван Будинов и Краси Бачийски. Той също не е между живите. Викат, кво бе, кола ли си направил? Викам, да. Ма в кой клас? Викам, в А5. При нас ли си, бе? Викам, да. И той се обръща към Иван. Айде, още едно место назаде. Те са ме виждали тогава, нали, по планински, по рали, нали, как, с какъв хъс карам. И така, тогава нещо се щупи колата, не мога да сетя какво се щупи на Сливен, не можахме да завършим и остана Стари Столици в Шумен. Там с Васко Христо бяхме, станахме първи в класа. И така се почна с тя Лада. На следващата година, мисля, че спомена, че става шампион в А5. Следващата година, да, 98 година станахме шампиони в А5. На първото състезание сещам рали Албена. Водехме с много, може би 2 минути и нещо. Водехме на втория и предпоследната отсечка гръмна ми двигател. Не знам от какво, как. На детелината май? Не. Не е ли на детелината? Не на детелината, на Валери Великов, се казваше етапа, нали, Шумен, който е, да. Точно преди излизането на Новосел. Просто в един момент, както си вървеше, започна да работи на 3 цилиндра и да пуши. Тогава бяхме с Данчо Дечков. Нали, от нея година почнахме с него, защото предната година с Васко карахме едно състезание, но той беше свободен просто за това. И трябваше да си търся навигатор тогава с Данчо Дечков. И се споглеждаме с него, нали, аз той, че водя 2 минути примерно и половина, за мен не значи, че трябва да си се возя, да се разхождам, нали, но не съм и карал пък и на 100%, не знам, просто нещо се случи, не знам какво стана. И почна да парпори колата, да работи на 3 цилиндъра, да пуши от заре, и той е правил телевизионната кола и вече спускане към града. Финиширахме и се пускаме до... Спрях на бензостанцията на Валери Касалов тогава, до Тумбулджимия. Отварям капака. От дясната страна поглеждам. Е така, някаква дупка на блока. А колата работи. Вижда се вътре коляновия вал как се върти. Колата работи. Обаче почна да светва лампата за маслото. Няма масло. Взех една туба масло от бензостанцията. Налях я в двигателя, взех още една туба да има. И трябваше да караме това детелината и после Аладжа манастир. И изкарахме детелината, но вече усещах, че няма как да станат нещата, да, защото имаше преход около 100 км до Аладжата. Просто с тъз дупка, с две туби масло по 5 литра успях да изкарам. Много странно замеря, че колата си работи. Но този път вече като е светнала лампата, си решил да спреш. То не, че от мотора нещо ставаше, но просто нямаше смисъл, нали, да се продължи. И така първия кръг отпаднахме, но пък другите, мисля, че почти всички ги завършиме с първо място. И отиваме на награждаването. Другото интересно нещо, което ми се е случило. В София, на федерацията? В София, в федерацията. В награждането беше в БФАС. Самата федерация. Долу някакво барче ли беше, какво беше, но в подземието, под нивото на пътя. Отиваме на награждането. Абе, направим впечатление през годината. На някои състезания ми пишат, нали, Данчо Данчев, на други ген Данчо Цветков. Нали, така ми е фамилията, но стана ми интересно, нали, за кого. Викам, сигурно нещо, някаква грешка. И отиваме на награждаването, всичките там, целият отбор, нали, първа титла, и започва се награждаването. И
шампиони в клас А5, Венерин Рангелов и там кой ми беше навигатор, не мога да се видя. И ние останахме, и те, особено аз, и към А. И очаквам сега да кажат, нали, извиняваме се, има грешка, нали. Пак аз насякъде след първото състезание, както паднах, други всички съм ги спечелил. Няма как да стане. Да, вие сте си проверили, че сте си първи, няма как, нали, да... Да. И... Излезе си човека, взима си купата. Второ място, Данчо Данчев. Излизам аз, взимам купата и... Да понече нещо да кажат, после там се подпишете, от тогава са някакви подписи там за купа, за такова. И мина награждаването и отивам и викам, бе, хора, аз съм шампион, аз съм първи, аз съм спечелил всички състезания, нали, без първото състезание, където съм отпаднал. Не, в книгите така е записано, така пише, няма как да стане, викам, не може да стане това нещо. И варим класиране. И какво се оказва? Първо място ви пише Венелир Ангелов, второ място Данчо Данчев, трето място Данчо Цветков. Викам, това е един и същ, аз съм Данчо Цветков. Окупирал си две места. Да. Ама как така е станало? Викам, не знам. Аз ми направих впечатление, че на някои състезания ме водят като Данчо Цветков, на други като Данчо Данчев, но нали така, мисля, че да, някой грешка просто... Някой все пак е трябва да провери, че става дума за един човек. А те ме водят като цено два екипажа, точките ми ги разделят на две и... Другия шампион. Аз съм далеч от мисълта, че другия не знае за какво става въпрос, нали, но човека и той си трай, че хорихме да го гоним навънка, бяха се тръгнали вече да си вземем купата, да го върнем, да си разменим купите и така. Първата ми купа така я получих за шампионската титла. Нищо ново за БФС в тези години да има такива гафове, така че и след тази титла реално решаваш, че вече трябва да направиш стъпка нагоре. Да, решихме да минем в по-горния клас в 1600, защото виждахме, нали, че няма смисъл, ако остане в А5, че за 100 тъпчене на едно място, защото аз с тази кола биех доста, поне 4-5 човека от А6. Нали, пред мене бяха Мито полицая, Ники Златков, Стефан Желязков, Гошо Василев беше с една Самара и някой друг да е имало, всичко друго беше, си ги биех. Това и към няма смисъл, нали, да почнем да се мерим с по-големите, да вървим нагоре. И така направихме зимата, направихме колата от петица седмица, там каквото си трябва по хомологация се подмени всичко, двигател. И 99-та година почнахме в А6. Първото състезание Рали Албена. Мосвите там. Мисля, че отпаднахме пак. Не мога да се сетя какво беше точно, но след Рали Албена, нали, идва Хеброс. И малко преди Хеброс се обаждам на Данчо, викам, айде да се стягаме да ходим за Хеброс. О, Ладаша, аз вика, не мога, няма да ме пуснат, вика, нямам отпуска повече, той работиш в една банка, беше там охрана. Викам, как, викам, сериозно ли говориш? Да. Вика, няма да мога да се откъсна. И аз оставам на вечерята на Хеброс без навигатор. Да. И почнахме сега, седнахме с групата, почнахме сега първо шуменските навигатори от едно време, тост. Викаме, дай, почваме сега един по един. Някой дано да се съгласи. Първи, втори, трети, няма. Никой не ще. Почнахме да мислим за някои от други градове. Както каза Янаки в предния епизод, никой не му съсяда от ясно. Никой не му съсяда, глад за навигатори, да. А пък и може би, нали, те са шуменските, тук ги усещах за какво беше, защото и аз почнах да си показвам възможности, нали. Явно не искат да се качват при човек, нали, дето кара така като мене. Не смеят. И викам, и Бизон, какво ще правим? Викам, един вариант, викам, има само, кой той? Пък в Алеко имаше един гумаджия, Георги Иванов, един Гого, много хамав. Викам, ще го научим някак си. Викам, знам със сигурност, че ще се съгласи да седне.
Викам, оттам нататък, викам, ще видим какво ще се случи, първото състезание, нали? Ако успее да се научи, нали, да такова, може и да продължим с него, нали? Но поне като крайен вариант, нямаме друг избор. Викам, знам, че няма от, нали, да го е страх, от няко... знам, че ще седне. И говорихме с него, а, давай, няма проблем. И тъй отиваме на Хебрус. И те с тогава с Марин бяха се издушили Костадинов. Бяха се сприятелили, той Марин караше, не мога да се сради или караше, май се сради група Енфорд. Да, да. И набързо му обясни, защото викам, аз трябва някой навигатор да ти обясни. Викам, аз да ти обяснявам за навигаторските работи, за карнети, марнети. Викам, аз въобще не съм и толкова ясни, най-много да направим грешка. И с Марин една вечер, втора вечер, обяснявам всичко с фана. Тренирахме си, някъде отидахме, може би 10 дена преди състезанието. Направихме си записки. То тогава нямаше като сега два пъти да... Колкото искаш. Да, колкото искаш. Аз като отидах, винаги съм ходил между 7, 8 и 10 дена по-рано. Винаги. Отивах самичък, после се появяваше Ники Златков. И после след няколко дена се появяваха вече и другите. И тъй почнахме с него. Първа отсечка, втора отсечка. Добре получиха се. Нали, тръгнаха си нещата. Имаше синхрон, да. Чете си всичко. И тогава, в първото това за него състезание, тогава дойде и най-доброто ми класиране, може би, в цялата кариера. За което разбрах, нали, след края на деня. Имам на три отсечки, трето време в генералното, с лавата. На Асенова крепост със сигурност, мисля. Двете минавания на Асенова крепост и другото е на Дедево. То е пак също. Да, пак подобно спускане. То е 7-8 км спускане, да. И аз си гледам, нали, това гледам си, като отида на финала, гледам си на таблото. Ларите, Митю, Стефан, Ники, нали? Да. Гераджиев, да, гледам си тях, нали, към 12 секунди ги бим на Асенова крепост, добре. И обаче, нали, нямам такива амбиции, някакви сметки, нещо да правя, какво е, що е. И отиваме в това, в сервизния парк, след Асенова крепост има сервизен парк. Отиваме в сервизния парк. Като наскачаха нашите хора, като такова. Ухиляли до ушите. Ко направи ти, бе? Викам, ко съм направил? Викам. Бил съм ги 12 секунди, ко толкова съм направил? Абе, момче, викат, имаш трето време, генералното класиране. Викам, как ще има трето време? Като някаква грешка. Пред мен е ясен и куже. С Тойоти. А участваха тогава Стефан Георгиев, Илиан Топлодолски с А8 Фордове, Иван Маринов, Ради, Илия Геров. Бе, имаше доста. Имаш, Диана, да, Постолов караше си. Със сигурност имаш поне 7-8 по-силни от твоят. Да. Викам, абе, не може да бъде той нещо. Някаква грешка е станала за времената. Викам, как трето място? Към кого говорите? Така е. Правим и втора вратка. Нали? След сервизния парк отиваме пак Бойково, Дедево, Яврово, Асенова крепост. Правим вратката. Аз пак същото време. Слизам долу, пак същата работа. И тогава се сещам Минко Минков, той беше, който време е измервача. Да, да. Идва и той срещу мен, ама ухилен. И като ма наближи, има прегръща. Вика, Данчони, добре, вика, че три пъти дари такова време, вика, щяха да ме разкъсат. Първия път, вика, като излязаха резултатите, като ме паднаха, като наскачаха. Написал си там едни времена. Не може да бъде това нещо, прави си резултатите, грешка има, как може такова с нещо с това слада, къде трето генералното? Добре, че го направи още два пъти, вика, че малко, че ме оставиха на мира, вика, щяха да ме разкъсат. Създал си проблеми на човек, ама после си ги оправил, да? Ами... Тогава единствено съм се чудил, не аз как съм го направил този време, ами другите какво са правили на тази отсечка, деца зад мене, защото няма никаква база за сравнение между автомобилите. Просто, примерно, Лада с Ford A8, няма тя, неговия спирачен диск е колко от моята джанта.
нормална спирачна система, такова всичко, просто не знаех. Аре, един път да се е случило, нали, случайно, но три пъти, просто ми беше интересно, нали, чудно ми беше как поправят другите. Аз съм карал колкото мога, аз не съм си надхвърлял възможностите. Аз винаги съм, знам си границата къде е и винаги съм карал до тази и около тази граница. Аз не знам, нали, дето си гледал и други резултати, но показател за това е, че и аз нямам и нито една катастрофа. Просто си знам възможностите, карам си до прага на тези възможности. Колкото толкова. Като са ми високи възможностите, давам високи времена. Резултати. Другите, като ни карат, да, са зад мене. Следващата година е също много интересна. Тогава много сериозна битка с Димитър Георгиев за шампионската титла, още от Рали Албена, Стоян. Тогава, да. Стоян Апостолов, мисля, че тогава Хондата, с Хондата също. Разкажи малко. Аз подготвил съм кадри от тази година. Може би емблематично минаване на, мисля, че говорите за на лудницата за Воя, левия преди разкола. Да. Разкажи просто за този сезон. Просто вижда се, че борбата е много жестока, карате с много, много сериозно темпо. Как видя ти този сезон и това си реално си ти е, мисля, че в 11-ти в генералното завършваш на Рали Албена тази година. Да, или 10 или 11 завърших и се сещам, че тогава много, много приятно ми стана след финала на Рали Албена. Дилян Попов и тогава Митко Агура беше с тях като водач на отбора. Направиха всичко възможно да ме поканят да присъствам и аз на пресконференцията след състезанието. Просто се почувствах много, как ти кажа, много уважен, много оценен, защото знаеш, Рали България са какви пилоти са, идват, какви го печелят и да те наредят на една маса до тия, нали, първи, втори, трети и да те сложат и тебе там като най-бързата лада. Специално тази година аз, за мен на 2000-та година е може би най-силното издание на Албена с Тиери, толкова ВРЦ-та, и една лада в топ 10. Не знаех, че това се е случило, но показва уважението, да, което винаги трябва да го има, защото в крайна сметка няма значение какъв автомобил се състезаваш, когато скоростта я има и когато си постигнал такъв добър резултат, е нормално човек да бъде уважен. Вижда, да, не само и по резултати, и по самото каране, нали, се вижда, че се случват нещата, че се получават. Прескачаме малко. След годините така с ладата, 2002 е едно ново начало, Opel Astra от Италия. Как... Само да довършим за 2002, имам някои неща да кажа, добре. Също интересни. Значи тогава направихме нова окраска на колата. Този навигатор, за когото... Той и с прическа беше специална. Той я направи, сега може би цяла нощ я бодисва на спокойствие, да нямало никой. Направя сутринта, като, нали, не знаехме какъв ще е дизайна, той си го беше решил, мене не ми пукаше, нали, какъв ще е. Преди това колата беше чисто бяла. Нека дай да разкраси малко тая кола. Към, добре, както я направиш, и сутринта отиваме и просто ахнахме, нали, колата много... Красиво направена, измислена. Дебица, жълто с черно. Да. И то как му влезе в главата това нещо да го направи. В вечерта в хотелската стая, също не го знаех това нещо, че мисля да го прави. Вечерта преди старта в хотелската стая с сина на Златан, Петър Илиев. Достатъчно откачен тип също. Да, той е бил в бояджията и си прави си прическа като, точно като колата. Бяло, жълто и черно. И черно, да, спомням се за това. И той беше, да, като се появи на другия ден,
просто беше атракцията на състезанието. Сещам се, че имаше такива чуждестранни оператори от други телевизии и просто виждах как камерите са насочени към него, като когато отивахме към марката да стартираме, просто виждах, нали, как и преди това, и като, нали, са събрани всичките състезатели за откриването, просто ги виждах как идват с камерите и го снимат. А тази година ли е или предишната бяха ми, аз ти бях казал, като си говорихме преди началото на записа, че багера Павлин Мичев, специални поздрави, ми беше дал касети да свалям стари и случайно попаднах където той го играе онборд камера. Предната година ли на Стари столици или тази беше с камерата в колата, където записваше? Мисля, че тази година. 2000-та. Мисля, че 2000-та година, да, понеже аз на Стари столици не ползвам записки, единствено на Върбица никога не съм ползвал, другите ги знам наизус. И на него му е скучно в колата и вика, нещо искам да правя, какво да направя. Викам, вземи един вестник и чети, викам, какво да ти кажа, какво да направиш. Няма какво да направи. И тогава му штукна тази идея с тоняваш такива онборд камери, взема една камера и се снима. И тогава се появиха и първите онборд кадри. И другото интересно за тая година, отиваме пак на Хебус, нали, предната година съм дал тия времена и викам сега на Асенова крепост, трябва още затвърждаване на резултата. Да се затвърдят и ако може още по-надолу, нали, идеята ми беше пак там някъде да дам класиране. И значи това е едно от малките случаи, когато съм си казвал, е сега ще направя нещо, нали, грандиозно, нещо извън това, което съм правил досега и не се е получавало. Много рядко съм го правил, но там бях чул за един завой, как са разправили, нали, зрители. Валю Великов, то място, то е един ляв и веднага десен. И на десния има един скат, така, един бряг. И как от левия колата е минала по ската и е паднала направо. Демек десния го е прескочил. И аз като тренирах, го гледах този място, сега не знам, бях се позачудил аджаба дали ще стане по този начин. Обаче на състезанието, идвайки с колата към то място, в последния момент реших да го направя, да пробвам. И като минах през този скат и колата като скочи и падна в края на пътя и тръгна да излиза и почувствах един силен удар и нещо ме върна обратно на пътя. Аз вече усещах как падам в това Асенова крепост, долу е много голямо дере. Там паднеш ли, може и да се те на седмицата извалят. Много голямо дере. Те може би и той е причината за повечето слаби резултати, нали, от другите, защото наистина е много страшна отсечка. Значи, там ако допуснеш грешка, може и да ти е последната. И усещам вече колата как ще излиза от пътя, обаче някакъв удар и се връща обратно и застава на пътя и аз продължавам да я карам надолу. И спирам на финала, обаче преди... То беше малко преди финала, не знам дали имаше и километър, усещам, че колата не стои на пътя. Почна някакви такива неестествени движения и спирам на финала, на стопа. Дадах ми там карнет и всичко и мръднах колата малко и викам на Гого, слез да видиш, викам нещо става с тази кола. И той слиза, обикаля, виждам как обикаля колата, гледа, заляга отдолу, не, викам, бе, нищо няма. Викам, как бе, тя не върви, викам, въобще направо. И тръгнахме и... Минаваме през Асенов град, през града и там, викам, ай да не спирам, ще се преслед това. Колата я карам, тя върви направо, обаче за да върви направо, аз с волана постоянно давам контра. Викам, ай, човек, тази кола нещо не е добре. И спирам там на една отбивка след Асенов град, излизам, като я погледнах от лявата страна. После хори да гледам някакво километричен знак, такъв бетонен. Той ви е върнал. От едно време знак, забит дълбоко в земята, знака беше изкъртен и беше на може би 20-30 метра надолу в дерето. То знак ми е върнал обратно. Но иска да ти кажа какъв адреналин и в двамата ти да слезеш, да го видиш, да не мога да видиш това да нещо, че колата е ударена. Двете врати смачкани, прага смачкан
И задния мус, задното колело е така, лявото отворено, ама направо е така отворено. И като караш направо колата, и тя върви на една страна. И се движиме и така по пътя. И отиваме, и хубаво, че след тъс отсечка имаш сервиз. Да. И отиваме, спираме пред сервиза. Кво стана, викам, гледай, кво стана, викам, голяма бела стана. Идва Митю полицая. Да не чуваме, кво се направи, бе? Викам, нищо, исках нещо да направя, ама нищо не стана. Имам и ние, той тогава вече, нали, с авточаст се занимаваш, и вика, имам тук и ние склад за авточасти, вика, бързо, вика, някой да отива да взима един мост. Имате време, ще го смените. Пратихме хора, отидаха да вземат моста. Донесаха го, обаче, кой да се светне, че диференциала, той е с шпилки направен, нали, оригинално с болтови 8 мм, той е разпробит на 10 мм с шпилки. Няма как да стане. И влизаме в сервиза. Багерът тогава беше, мисля, че на някаква сватба беше и дойде в последния момент, като, нали, като гост, той до сега винаги е бил, нали, като механик, но тогава беше като... Да, не зрител, беше предвиден, да, за механик, дойде, да, като зрител и там беше в сервизния парк. Колелото е така много криво, просто абсурд да се продължи с тая кола. И багера вика, намерете ни електрожен и агрегат, бързо. И тръгнахме да търсим по боксовете, намерихме електрожен, агрегат. През този време той беше една бяла риза, съблича ризата, гол до кръста. Отдолу под колата ляга и един шлайф вика ми дайте. Намерихме и шлайф, ляга под колата, както и ръкава на моста, цепи ръкава на две места, с една штанга през спиците на това, прибираме колелото и багера отдолу заваря моста. Обаче как го заваря? Гол до кръста, легнал, заваря и гледам как му пада шлаката и това по корема. Обаче човека заваря. Не го интересува, трябва да стане. Не го интересува нищо, трябва да стане. Времето тече, има 20 минути. Почнаха да стават едни черни петна по кожата му от изгаряне, обаче човека заваря. Завари го, наляхме маслото, бяхме го източили, нали да не завари, наляхме маслото, гледаме горе-долу, колелото направо. Горе-долу, на око, то няма вече... Да, няма време, няма за... Няма време за тънки настройки, каквото и такова. И така, багера тогава спаси положението и... Мога да кажа, че и той тогава не е година най-голям принос и за тая титла, защото ако не беше той, нали, да го направи това нещо, той си заварчик от едно време и то много добър. Ако не беше да го направи това нещо, може би нямаше да завърши. И се сещам, и тогава, нали, пак се прави същата вратка Бойко, Дедево, Яврова, Сенова крепост. Сещам се даже, че на... Второто минаване на Асенова крепост, пак бях бил мит полицая с 2-3 секунди, нещо, както и с кривата кола. Просто не знам, нещо на спускане ми става, като тръгна надолу. Нали знаеш поговорката, надолу са бързите пилоти, нагоре са бързите коли. И така, свърши годината, почнаха да навлизат в нашия клас такива силни коли. Стоян беше с Хондата. Значи голям взор да станем шампиони, но викам, просто няма как да стане от тук нататък. И или ще минаваме на нещо, или се отказваме.